на град Сопот. Добре дошли на 12-тия национален мотосъбор, с който закриваме сезона. Днес който е Джак Даниелс и този събор е организиран от мотоклуб Траки Сопот. И както вече знаете, всяка година по традиция откриваме събора с водосвет. Той ще бъде извършен от архиерейски наместник отец Марко. Бог нас всегда ни не призне во веки веков. Амин. О Господ, яви се нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, яви се нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, яви се нам, благословен гради во имя Господне. Господу да се помолим. Господи помилуй. Святи безсмертни приветствам всички. Добре дошли в град Сопот. Бог да благослови, защото да останете здрави и живи и да бъде едно добро преживяване за всички. С Божието благословение. Гости на Сопот, рокери на България, нека благодарим на архиерейски наместник отец Марко за водосвета. А сега искам да поканя на сцената госпожа Катя Адърска, общински съветник, община Сопот, да открие поредния 12-ти национален мотосъбор Сопот 2012, организиран от мотоклуб Траки. Добре дошли, скъпи приятели на Сопот. Добре дошли, представители на най-мъжествения спорт или най-мъжественото хоби. Днес Сопот, т.е. 3 дена Сопот ще бъде столица на рокерите в България и това за нас е изключителна чест, а аз имам удоволствието да ви приветствам от името на Общински съвет Сопот и от името на кмета на общината господин Веселин Личев, да пожелая незабравими 3 дни в нашия прекрасен град, в тази изключително красива, уютна и заредена с много положителна енергия поляна и да пожелая безоблачно, безметежно и безаварийно управление на прекрасните ви машини. Обявявам за рокерски събор 2012 за открит. Па-па-па! Благодаря на госпожа Адърска. А сега искам на сцената да поканя господин Дойдов, общински съветник в община Сопот, който също иска да ви приветства вас, рокери на България! Добър вечер на всички! Благодаря на организаторите на мотоклуб Траки за прекрасния празник, който виждам, че ще се получи. Искам да ви кажа, че за мен е изключителна гордост и голяма чест, че имам възможността тази вечер да бъда тук пред вас и сред вас. Искам да ви поздравя специално от името на господин Георги Гергов, който е един от основните спонсори на тази вечершния празник и се надявам, че той така ще допренесе за по-доброто и по-интересното протичане на празника. За съжаление, той няма възможност да присъства тази вечер, но аз отправям специалните поздрави от него към всички вас. Като гледам тази армия от рокери, смея да твърдя, че може би до година и аз ще си купя мотор и най-вероятно ще бъда тук с вас на мотор. Но да сме живи и здрави, пожелавам на всички вас много здраве, много щастие на вас и на вашите семейства. Също така безаварийно шофиране и след тези 3 дни прекарани в Сопот се надявам, че всички вие ще останете с едни прекрасни впечатления от нашия град и от хубавия празник, който всички вие съвкупно ще направите. Пожелавам ви успех на всички, живи и здрави бъдете и до нови срещи!
Благодаря на господин Дойнов и вече имаме право новина за до година. Със сигурност на събора ще има един рокер повече. Господин Дойнов обеща да дойде със собствения си мотор. А сега виждате, че тук се палят моторите от рокерите на мотоклуб Траки. Не за нещо друго, а те по традиция отиват да докарат едно голямо количество красота, талант и чар. Те по традиция участват в националните мотосъбори, организирани от мотоклуб Траки. Дами и господа, рокери, гости на Сопот, вашите аплодисменти за мажоритетен състав при професионална гимназия генерал Владимир Заимов, Сопот! Бай, Колю, пак останам без мажоритетен. Ако не искате да аплодирате рокерите, то поне мажоретките. Утре не става почетната обиколка на Сопот, дали за всеки рокер ще има мажоретка. Ако има, аз ще дойда, нищо, че съм с кола. Аплодисменти за мотоклуб Траки! Благодаря ви, момчета! А сега вашите първи аплодисменти нека бъдат за мажоритетен състав при професионална гимназия генерал Владимир Заимов, Сопот! Yeah.